Българите са народ, съществувал от дълбока древност. Хилядолетия преди Аспарух, неговите предци са играли важна роля в древния свят, от Месопотамия до Индия и от Афганистан до древен Китай. Основавали са държави, били са в основата на създаването на някои велики цивилизации. Но какво знаем за тези българи? Откъде са дошли и какъв път са извървяли? Били ли са обикновени азиатски номади или истината е малко по-различна? Добре дошли в забранена история. В края на 20 век международен екип от учени представя хипотеза, според която през 6-то хилядолетие преди Христа в земите край Черно море, което до тогава е било сладководно езеро, се случва огромен природен катаклизъм, който променя завинаги живота на местното население. Потоп с невиждани размери се излива над Балканите, като солените средиземноморски води водят до нахлуване през Босфора в сладководното езеро и повишават нивото на водата между 80 и 100 метра. Развилнялото се Черно море заляло плодородните земи около себе си. Мнозина загинали. Тези, които оцелели, били поставени пред избор. Едни избрали да останат в земите на предците си, полагайки основите на тракийската цивилизация. Други решили да потърсят спасение, като заминат на изток в търсене на нови земи, където да се установят. През 1994 година изследователите Глен Джонс и Алън Ганън датират с точност потопа в Черно море. Огромното бедствие се случило около 5600 година преди Христа, като тези резултати са потвърдени в последствие и от други специалисти. Предполага се, че потопът е преустановил съществуването на тъй наречената Дунавска цивилизация, към която се причислява и откритото Варненско съкровище. През 1998 година американските учени Уилям Райан и Уолтър Питман публикуват карта на предполагаемите разселвания на племената, живели около сладководното езеро на мястото на днешно Черно море. Те решават да напуснат родните земи и се разпръскват из цяла Европа и Азия. Част от тези племена били съставени от убаиди, кимери и българи. Те се заселили в земите между реките Тигър и Ефрат в района на Южна Месопотамия. Тук те създали градове-държави като Нипур, Бан, Киш, Ур, Еридо и други. Тези градове развили своя култура и постепенно създали цивилизация, известна като шумерска. През 2750 година преди Христа цар Зиези, който произлизал от управляващата династия на град Бан, успял да обедини воюващите помежду си градове в Шумер, създавайки силна и могъща държава. За цар Зиези откриваме данни в анонимен хронограф на латински език, написан през 354 година след Христа. Там той е описан като родоначалник на българския род. В хронографията пише още, че от Сем, първият син на Ной, произлизат 25 племена, а един от синовете на Сем е Зиези. Българите създават и едно от най-значимите човешки изобретения, а именно календара. Тази календарна система се състояла от два основни елемента – годишен календар и група от 12 поредни години, които били обединени в един 12 годишен цикъл. Този цикъл се основава на 12 годишния орбитален период на Юпитер. Според някои съвременни изследвания и изчисления на местоположението на планетата Юпитер, неговото създаване може да се отнесе към 5-то хилядолетие преди Христа. Този календар е бил много по-точен от създадените хилядолетия по-късно юлиански и григориански. Това само доказва за изключителното ниво на знание и развитие, които българите са притежавали и с които са превъзхождали останалите племена от древността. Но да се върнем на разселването на българите и движението им в Азия. В китайските хроники за българската държава се споменава във връзка с голяма битка, случила се на 22 октомври 2137 година преди Христа. Благодарение на своя календар, българите знаели с точност кога ще настъпи слънчево затъмнение. Затова избрали точно този ден и тогава нападнали китайците, които се оплашили от природното явление и били победени. Според Магнус Феликс Енодий, това било първата държава на българите и тя просъществувала до около 1600 година преди новата ера.
По-късно под напора на появилите се многобройни и многочислени степни племена, българите започнали да се изтеглят от днешния централен Китай и по пътя си техните потомци през следващите векове създават още няколко български държави. На това мнение е и руският учен академик Дмитрий Лихачов. За древния произход на българите се изказват и други видни личности. Българите са в основата на човешката цивилизация. Това са думи изречени от френските президенти Шарл де Гол и Франсуа Митеран. А държавният секретар на САЩ Лоренс Игълбъргър казва: България е най-добре пазената тайна в Източна Европа. След това малко отклонение продължаваме напред. Както казахме, след 1600 година преди Христа, българите започнали да се изтеглят от земите на днешен Китай. Една част от тях прекосили планините Памир и Хиндукуш и на територията на днешен северен Афганистан създали нова държава с името България. Поради различното произношение на другите народи, тази държава била наричана Балхара, Болгар или Булкхар, докато гърците я наричали Бактра или Бактрия. Другата част от тези българи се отправили на юг, прекосили Тибет и се установили в Месопотамия, където също създали своя държава. Те наричали себе си и държавата си Балхарис. Нейна царица е била Балкис, известна още и като Савската царица, която задавала гатанки на Соломон през 1001 година преди Христа. Според някои хипотези, Савската царица била от рода Дулу и е сестра на Тимоти, управлявал Манджурия в днешен северо-западен Китай. Но да се върнем на държавата Бактрия, позната и като Балхара. Столица на тази държава бил величественият град Балх, който Страбон в своя труд география го нарича перлата на Ариана, т.е. на земите обитавани от древните арийски народи. Страбон казва още, че градът е получил името си от реката, която минава през него, а в древни времена тя била наричана Зариастра. За да разберем какво означават тези имена, трябва да знаем и кой е обитавал тези земи в най-дълбока древност. Има няколко сродни народа, които са живели по тези места. Едните са масагетите, които според Йорданес са клон на гетите, живеещи в Тракия. Друга група са конния народ Даи, които според Страбон са същия народ като даките. Известно е, че в Балх е живял Заратустра, като според мнозина той не е бил персиец, а мидиец. От Плиний и Стари знаем, че мидийците са предци на сарматите, които пък са определени като траки от Прокопий Кесарийски. Като едни от съседите на Бактрия са упоменати и сарапарите, които били воинствено тракийско племе. За тях говорят Тит Ливий и Луций Флор, според които тези траки взимали главата на поваления противник като трофей и от нея изработвали ритуални чаши. Сигурно за мнозина звучи очудващо как тези стари балкански народи са попаднали в Азия. За тракийския поход към Индия свидетелстват хора като Филострат, Еврипид, Хигиний, Цицерон, Сенека, Аполодор, Овидий, Нонос, Плиний, Страбон и други. Луций и Ариан разказват, че преди идването на тракиеца Дионис в Индия, местното население било съставено от номади, непознаващи градове. Ако приемем казаното до тук от всички тези древни историци за вярно, то тогава бихме могли да намерим връзка и да обясним защо онези българи, които са напуснали земите на днешен Китай, са се насочени именно към тези територии, защото те вече са били населени от родствени на тях народи. За Бактрия или Балхара се говори в индийските епоси Рамаяна и Махабхарата и е определена като митична родина на индийците. Индийските царе от рода Айла са наричани още Кардамеи или Кардамити, като името си получават от река Кардама в Персия, днешен Иран. Един от техните потомци, цар Кардама, основава друга държава, отново с името Балхара, в земите на днешна Северна Индия, която съществувала паралелно с старата Балхара, позната като Бактрия. Като доказателство за българско присъствие в Индия е факта, че днес са открити над 320 общи или сходни по значение думи в българския език и хинди, езика на индийците. Такива са шал, сандък, гердан и други. През 329 година преди Христа
В Бактрия нахлува страшният Александър Македонски. Той превзема втория по големина град в страната, на име Варно. Насочил се към столицата Балх, но до бой не се стигнало. Вместо войска срещу него излязла красивата принцеса Роксана и пленен от красотата й, той се влюбил в нея и двамата се оженили, като това е първата и единствена жена на Александър. Тази държава просъществувала до 230 година след Христа, когато била завладяна от персийския цар Арташир I. Само за справка ще отбележа, че в български и персийски език се срещат близо 70 сходни думи, като каскет, тъпън, перде и други. Сега нека видим какво се случва с българските бежанци от покорената държава. Те се насочват на север и основават още няколко други държави, като за техния брой още се води спор между историците. Но едно е сигурно, че тези българи не спират движението си на север-северозапад и достигат бреговете на Азовско и Черно море, където от именника знаем, че през 153 година вече е била създадена Стара Велика България, известна още като Сарматия. Съзнавам, че цялата тази информация може да бъде твърде объркваща и мнозина от вас няма да са съгласни по някои въпроси. И аз като всеки друг съм си задавал въпроса за произхода на българите. Водят се дългогодишни спорове по темата, които често прерастват в обиди и нападки, особено в интернет пространството, което за съжаление допълнително ни разединява като общество, вместо да ни сплотява. Съществуват много теории за българския произход. Тюркска, хунска, монголска, угрофинска и прочее. И всяка от тях, в малка или голяма степен, разполага с неопровержими факти, които да я подхранват. И няма как да е иначе, тъй като данни за присъствие на българите откриваме още от дълбока древност и то на най-различни места. Тогава, къде е истината? В тези 4 епизода разгледахме подробно голяма част от изворите и артефактите, свързани с живота и миналото на българите. И на база на цялата тази информация може да обобщим, че всички тези теории за произхода ни са едновременно и правилни, и погрешни. Да, действително българи са живели в земите на днешен Китай, Индия, Афганистан и Иран. Но тези българи не са се зародили като народ по тези места. Ключова роля играе големия потоп в Черно море от 5600 година преди Христа, за който говорихме в началото. Тогава една част от балканското население е принудено да се засели в Азия и ако следваме хронологичната линия на движение, може да се заключи, че този народ е извървял един дълъг път през Мала Азия и Месопотамия, достигайки чак до Китай, след което поради различни обстоятелства е предприел своето изтегляне обратно, докато не идва момента, в който да се влее в границите на Стара Велика България, за която вече знаем, че е създадена от българите, населяващи своя изконен дом – Балканите. Това е най-логичната теза, която може да обедини в себе си всички тези разнородни теории. Само така можем да си обясним как от дълбока древност съществуват доказателства за българско присъствие от Балканите до Китай. Тази теза днес е известна като автохтонна и все повече хора признават нейните доводи. Дали е вярна или не, това ще покаже времето. Но едно е сигурно. Ние българите сме древен и величествен народ, с който трябва да се гордеем. Наш дълг е да съхраним паметта на предците си и да не позволим да се погубим като народ. Защото българи винаги е имало, ще има и занапред. С това приключва днешния ни епизод. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ако съдържанието ви е харесало, моля абонирайте се за канала и не пропускайте новите ни епизоди, от които заедно ще научим повече за нашата забранена история.